Ето пак почваме с измамите. И то! Хайде, падай! Не! Падай! Здрасти! Днес правим космически яки предизвикателства в Ерия 52. Хващаме се за Маймунските лостове и трябва да издържим възможно най-дълго време. Който падне пръв, губи. А както знаем, Загубилият плаща. 3, 2, Едно. 1. Я не ми флексвай! Ще спечеля! Да бе, да, ще спечелиш. Ето пак почваме с измамите. Много ясно, ти също мамиш постоянно на всяко предизвикателство. Няма да падна. Аз също няма да падна. Така поне изпочивам. Ей! И аз мога така, ти какво си Не е мислиш? вярно! Ами добре, така ще седим до утре тук. Добре, аз ще си стоя, много ми е комфортно. И на мен не е комфортно с главата надолу. Не дей, гадил ме! Пада! Не, няма да падна. Не, не. Така не е честно. И то. Хайде, падай! Не! Падай! Ама така не е честно. Напротив! Не е честно. Помощ! Няма помощ за теб сега, като нарочно ме караш да губя всеки път. Ще те каделичка, мами. Падам! Какво е да бъдеш победена и този път? Никак не е честно. Искам реванш. Добре, правим го другия път. Ти избираш предизвикателството.